Тъмен ден, мрачен ден, бе тогава на светът. Плачеше и ходеше, и кръста носеше. Плачеше и ходеше, и кръста носеше. Приковаха го на кръст с двамата престъпници. Транен венец положиха на главата му. Транен венец положиха на главата му. И кръвта му капеше в оня труден, тежък час. И тогава проговори: таз кръв е за вас. И тогава проговори: таз кръв е за вас. Що сведали на него заради тази свята кръв, нищо друго той не иска, сърцето си дада. Нищо друго той не иска, сърцето си дада. Ако иска някой да дойде след мене, нека се отрече от себе си. Нека вдигне кръста си и така нека ме следва. Защото който иска да спаси живота си, ще го изгуби. А който изгуби живота си заради мен и за благовестието, ще го спаси. Понеже каква полза за човека, ако спечели целия свят, а изгуби живота си? Исус каза: Отче, прости, защото те не знаят какво вършат. И като разгриха дрехите му, хвърлиха жребий за тях. А людите стояха, гледаха. Още и началниците боровяха, като казаха: Друг избави, нека избави себе си, ако е този Божий помазаник. И сложиха над него
назад. От Бога ли не се боиш? Ние сме справедливо осъдени, а този не е сторил нищо, с което заслужава смъртно наказание. Господи Исусе, спомни си за мен, когато идваш в царството си. А Исус му отговори: Истина ти казвам, ти още днес ще се с мен в рая. А беше вече около 6 час и тъмнина покри цялата земя. И Исус каза със силен глас и с последните си сили: Отче!